Нито една повече. За 6-ти път тази година. За 6-ти път, защо? Ако не сте изгледали видеото на Габриела, изгледайте го. Много ясно и правилно поставя всяка една ситуация на мястото си. Аз от своя страна все още не мога да намеря думи да опиша емоцията, която изпитвам и да намеря правилните изречения, за да излея това, което искам да кажа, но днес ще се опитам да се събера мислите, защото не трябва да сме безгласни в такива ситуации. Първо, от страна на майка, на дъщеря. Не искам да знам какво е на жената, става ми лошо и почва да ми се гади при мисълта, че това нещо може да се случи при друг, не дай си Боже да се случи при мен. Живеем в толкова страшен свят, толкова невъзпитани хора, по-скоро мъже, които по никакъв начин не зачитат живота на жените. Аз също съм била в токсична връзка и е имало вечера, в която се притеснявах и по-скоро се съмнявах, че ще се тръгна оттам жива, но го направих. И аз, като всички останали жени, си замълчах. Не казах нищо. Доста дълго време имах страх от това да излизам навън, вечер, и да няма хора около мен. До ден днешен изпитвам страх, когато дори през деня се разминавам само с един мъж, защото знам ли какво му е на човека в главата. И като виждам какво се случва и по новините, просто положението е трагично. И всъщност избягвах да гледам новини след историята на Сияна, но TikTok се погрижи за това да разбера за всички следващи случаи. И в момента се будя с отново гадни мисли в съзнанието, с това къде живеем, къде се намираме, как допуснахме всичко това да се случи. Просто не знам. Първо искам да посъветвам родителите да обръщат малко повече индивидуално внимание на децата си, да не ги лишават от това, защото те от това имат нужда и телефона няма да замени тяхното присъствие. Даже телефона им блокира мозъците, според мен. И информацията, която получават оттам, не е информацията, която трябва да знаят и да получават на възрастта, на която го правят. Второ, искам да се обърна към онези мъже, които под видеото на Дебора отдолу писаха, че е малко, и под мъжете, които пишат под видеята на сегашния случай, че това била заслужавала тя, с кое тя заслужи да й бъде отнет живота, с кое тя заслужи цялото й семейство да страда до края на дните си, защото я намират в бидон. Защо ти решаваш да не, че е чужда съдба? Все още треперят ми ръцете. Изобщо не успявам да се събера мислите. Това не мога да говоря по този случай. Аз съм далеч, много съм далеч от насилието. Много съм далеч дори от крясъците. Не съм си позволявала нито един път да викна на Рая. Както и нашите никога не са ни възпитавали с крещене и викане. Кой си ти да отнемаш чуж живот? Кой си ти да решаваш чуждата съдба? Не мога. Опитвам се да кажа нещо смислено, просто наистина хора не става. Този път не става, не излиза нищо умно, но надявам се поне това да се чуе. Моля за всеки, който има нужда от помощ, да говори. Който изпитва страх, да говори. Говорете най-малкото с родителите си. Те са там, те ще ви чуят. А за родителите, опитайте се да разбирате децата си. Опитайте се да разчитате техните сигнали. Бъдете с тях. Можеше това нещо да не се случва. Можеше статистиките да не са такива. Пазете. Не. Възпитавайте децата си, за да могат да пазят околните.